И здравейте хора, аз съм Астра.bg и нещо направим един клип на Clash of Clans. Слаб съм хора, но ще ви покажа как да си направите база, ако сте моя ТХ 7 левел, нали смисъл ТХ 7. Ще ви покажа една база, която може сега сме разбили, но е ефективна. Ако си отгреете нещата, може да е по-добра. Не като ме нубове да седите, ама аз сега... И ето ми е базата. Разбита както винаги. Така. Я да видим. Добре. Сме такова стабилно. Уизарди 4 левел, великани 4 левел, тоест не се школа. Добре, такнала тъпъгъл, добре. Бихме му хилъра, така се нарече. Добре, ние не са ни точно разбили. Добре, взели са ни всички еликсир. Стои няколко хиляди, това е ужас. Ние сега събираме за... Хокрайдери. Пишете в коментарите дали е по-добре за Хокрайдери или Драгони. Мисля, че пак е за по-добре за Хокрайдери. Вие кажете. Драгони са по-малко. Добре. Ето както виждате събирам джемове. Много джемове събрах като си чиста градинката. Не градинката, базата, по базата на някакви храсти. Добре, пресилим го, 18 000 добре. Ще го взема. 125 джема, я да видим убил един хала, добре. Това ми е на 5000, с вилката ми остава. Както знаете, наскоро си направих батъл машината на 2 левел. Или ако не съм правил клип, извинете. Така, това ми е на малък клип, но много съм слаб хора. Нуп съм. Така, те съм напурлил. Аз не атакувам, когато нещо ми се оправи, но сега за вас ще направя една атака. Сега не ме атакуват по въздух. Те може да си сменят естествено. Фак, не е проблемен. Има ли нещо отстрани? Супер. Това е много тъпо да си ставиш нещо отстрани, защото взимам процент. Тук знаете, не да го направя 50% ми е целта. 50% цел. Така, добре, там ще подпили това, добре. Тук при това ще сложа барберинчета. Така, там свърших си работата. 65% както виждате. Почти сигурна победа. Не почти, вече няма как той да ми вземе повече проценти. Моята база, както знаете, е по-гретната. Нищо, неговите неща са по-малък лев някои. Моите са също малък лев с всичките. 100 на 100, но ето пак казах, че съм го победил. Защото гледайте как той ме сега атакнал. Аз силно, например, това... Та съм бил един хъл 6 лев, той 5 и имам повече оръжия. Добре, много съм слаб хора. Имам Nightwitch. Пишете в коментарите, ако искате да използвам Nightwitch, ми пишете какви декове. Гледайте това оръжие как го стапва. Смисъл. Гледайте как го намаля демидж.
Ако оръжие по-бързо. Това е точно за великани, танкове, глупости. Ето тук се е прецако, защото си наспани всички барберени. Ето тук си наспани всички барберени и влезнаха преди това оръжие. И знаете, това на един удар рубия. Това е най-силното оръжие сега, почти най-силното. Докато не сложат супер вилката. Или как беше? Те сложиха това вече, Супер Кенън и Мега Тесла. Мега Теслата настройва. Мега Кенън може би не толкова много, защото не е чак толкова силен. Мога да дам стои бърджа, но ще бъде много тъпо. Ще изчакаме. Така, добре, готово. Ще направим така. Добре. Както всички знаят, добре, този клан Принцес Лайнт не става хора. Аз влизам в кланове, които донейтват. Когато събера повече абонати и такива работи, може да си направя собствен клан. Тогава вие хора може да идвате. Всички сте добре дошли. Кой в клана? Това е. Като настрой в клана, добре, те трябва да ме приемат. Добре, приехаме. Join, please donate. Please donate. Искам Драгън, но ще пиша, че може и други неща. Сега няма да чакам, защото те хората сега ще кажат Драгън ми е след 10 минути и аз ще кажа. То вече им писах. Али сега четем тук. Четем може да си спрете, но право си на 10 лева. Не знам, мините си ги апгрейтвам. Трябва много да се апгрейтвам това да взимам нещо, защото това ще го става си било. Вилката работи. Трябва да си дигна на втори лево, но трябва много еликсир, а те като ме атакват. Ето я базата. Ще стане така, погледнете. Ако искате да си я скриншотнете. Ето ще остава 10 секунди да видите. Практична е. Много е устойчива, особено ако ме атакват, защото те като ми назоват, например от тук, някъде ако ми пуснат Уизарди, Джайанти, Валкери, глупости, тук съм го направил, нарочно Мортар отпред съм го сложил и Air Defense отзад, защото като ми назумат някакви по въздух, тези два арчера пазят, ето тук горе-долу виждате, от тук до половината, тези кенани, всичко пази, просто съм, всичко да, например, е това заема едната половина, това другата, ето тук ако нещо ми пуснат, ето тук, тези двете кули, тези оръжия ще атакуват, ето тук тези всичките, тук тези, нали. Barbarian King е близо до Танхала и Дарк Елексира. Гледайте колко място заема. Тук съм сложил Теслата, защото принципно умно е там да сложа, нали, там ако ме атакуват, ама няма да ме вземат от там, защото тук тези три оръжия и това много примамват и тук минават и просто всичко се назова и тръгва навсякъде и фак. Нали, почва да се разхождат джантите. Тук те съм ги сложил, за да може да примамват на страни, нали, като пример сега всичко са ми взели и за да ме бият на 3, за да ми вземат, например, 20 купи кафе. Как
както искате ги наричайте. Ето тук трябва да се разхождат, после натам да се разхождат и когато събера, колко трябва джема, вие да видим, 500 джема. Аз знам откъде мога да изфарма 1000, но знаете, но трябва да игра. Още, значи трябва да направя 3000 коронки и ми дава 1000 джема. Е такива 3000 купи билдинг хъла и вече мога да взема 1000 джема наградата и 1000 диаманта и сега ще ви покажа. Чакайте, какво натискам, какво правя, без да искам. Това, къде е това? Добре, сега ще го намеря. Не знам, да, те тук са го сложили. Ето го тук, сега ще ви покажа. 1000 диаманта, много са. Ето тук. На моя приближено имам 2255. Ето тук, къде пише последното, не предпоследното. Ето тук, където е 2255, ето. Имам 2255. Когато стана 3000, там ще са 3000 и взимам 1000 джема, което е много яко. Това се е дигнал на 5. Добре, нещата виждате, имам всички карти, които има за купуване, освен тайта. Много ме кефът на най-три челчите, светло си. Те си могат да ги гледат, ама сякаш не искам, не ми се гледат карти, които не ми трябват, но нали съм последен там хал левел, билдинг хал левел и съм всичко окей. Това мога да го дигна. Това когато ми беше на... Преди да направят билдинг хъл 6, нали билдинг хъл 5 беше най-силното. Това ми беше на 3 левел и беше 10 минути, а сега само 5 или 3. Не знам колко точно, но беше 10 минути, много хубаво беше, но те са променили всичко. Да, едно много интересно нещо е диамантен джем мината, нали, как така. Тя ми е на предпоследен левел, нейния фул левел е, мисля, че 6. Да, 6. Всичко е фул левел 6. Нали, което е много добре, защото диаманти дава това, дава диаманти. Това е много яко. Ще фармиш безкрайни диаманти. Нали. Ти ако фармиш е така диаманти една година без да спираш, това на ден дава по... Мисля, че ако е на фул левел, чакайте само видам, нали, по-силните играчи вече имат фул левел, нали, фул левел джем мина. Гледайте това факт, колко е силно. Просто така му с барберени, които са, мисля, че последен левел. Добре, къде е диамантен? Ето, джемината 6 левел. 3 часа и 3... Да, през 3 часа и 3 минути дава един джем. 24 часа има деня. Мисля, че ще има повече от 5-6 джема. Даже повече, даже може да има и по 5-6 джема и една година е 365 дни. 365 дни по 5-6 джема е мега много джемове. И мисля да прекъсвам клипа, защото вече няма смисъл да правя. Връснете по един лайк и довиждане, хора.